Дето да ми го върнат на мен пари от них, не ми трябват. Не ми трябват пари от них. Я ти им дам пари да ги закопам. Я ти им дам пари да си закопат они най-милите. Обдукция, че му правят. Да се докаже. Тишина, зрителя да се докаже. Само се пренася, защото са кажали. Я викам, Луис, Детето му е брат да почина горе. слушаме. Разбере. Това е трагедия от светски ръст. Значи, от трагедия не им нема. Сега като ме вика, що и да правите, трябва на сила се правите да вземете деца от тук, цел свет лой, сега да се разчита да се отдължи. Кой е дойдено до това? Вика, има комори. Ама трябва да се утвърде. Има комори, има 12 център. След това се по-вака. Добре, да кажа. Нашите деца умрове, три дена да стоят. На родителите ли сте? Дека обвините го, я да го дам на него. Дека е гранчалник. Слушай, аз съм град Кочен. Дека е гранчалник. Нека дойде гранчалник на град Кочен, нека дойде тук. Дека е инспекцията. Какво беше ovo? Почва да дело? Кой губи моето дете? Кой губи моето дете? Отговори! Отговори, няма минеш! Кой да ги имате дете? Не ги даваме децата! Не ги даваме! 15 само! Ти знаеш колко време си я тук изпаха? Вас ви чекаме цял ден, вие давате на ръбата, от вас на ръбата. Може да слушай. Това тук не направи. Оно за междуците ни не Тук не трябва да кажа. да си вземе децата. Чакай, не ли е срамота цял ден да ги превите с децата? А знаете смъртта, защото стои. Само можете да ги вземете деца от тия, що са пепелцани. Значи мора да направим обдукция. А не може, знае се смъртта, защото не може това така. Това е министерство. Само дете не може да се Како трябва? Сваните не е мора, закон беше. Не е мора. Нека дойде той ще го даде назад. не може да Нека дойде той ще го даде назад. Луѓе, Не може. Вие искате да направите скандал. разберите, мора да се утвърде причината за смъртта Шоки на се всеки знае, един. дето се знае. Мора да утвърдем. Господина, причината от първите дети са душени. А не сега да отекнеш. Айде, вземете оттам. А тук не. Тук не е Цел ден работим и ние. Само да не спазват. Цел ден чекам. Що трябва да се Чекам за брат ми излезе. Цел ден. 15 сати. Како бе, дайте ти ги водат дучета. Они ги водат вие пеколо, сите голите. Ей, и на малките деца, на тие ще го правите това да ви ебам. Продължавате да ви ебам, гадна да ви ебам. Еден да не оставим. Нека избегате. И теб да се Викте ги, нека дойдат, да не